Казвам се Майкъл Уестън, бях шпионин, докато... Получихме предупреждение за отстраняването ти. Когато те отстранят, оставаш без нищо. Без пари, кредитни карти и трудова биография. Заклещен си в града, в който решат да те захвърлят. Къде съм? В Майами. Вършиш каквото ти попадне. Разчиташ на всички, които още говорят с теб. Готово да стреля бивши гадже. Да ги гръмнем ли? Приятел, който снася за теб на ФБР. Знаеш пионите, малки гадни мръсници. И на семейството ти. Пак ли беше майка ти? Ако си отчаян. Някой се нуждае от помощта ти. С други думи, докато разбереш кой те отстранил, няма къде да мърдаш.